Здравейте! Искам само да допълня нещо към последното си видео, за да разберете, че не съм слаб. Ще ви покажа нещо удивително. Дано да мога да го реплейна. Ето, ако някой не е запомнил купите, нека да види, дигнал съм ги и скоро ще разбере защо. Ето я последната. Ето, искам само да покажа, че не съм слаб. И ето, вижте какво е тази дик. Само епик дек. Не искам да увеличавам звука, защото няма да ми се чува гласът. Така. Тук ви казах, поне да се пробваме да спасим тауъра. Успяхме да спасим тауъра тук. Скелетчетата не можаха да хитнат. Тези стрели много ме дразниха. Ако искате да знаете, аз имах повече електирис от него и много по-скъп дек. Тук отново се защитих тауъра. Невероятно, нали? Защитих още веднъж един тауър. Така, тук балюна си казах, ще му вземе тауъра, ще му вземе тауъра, ще му вземе тауъра. Обаче не му взе тауъра. За щастие обаче той си използва стрелите. Аз знаех, че ги използвал и ги няма. И реших да му взема тауърът. Той се защити, но аз реших да му взема тауърът. Така или иначе му го взима. Скелетонската се обърна, но аз му взех тауърът и така. Тук вече изключих преди да взема тауърът му и за това вече не знаете. Тия вече ги знаят. Не помня много добре дали ги знаете. Да, тук мисля, че снимах. О, не снимах. И забележете, той е 7-ми левел, а аз съм 6-ти. И въпреки това го бих. Отнах му гоблин варел и се надявах да му взема Кингс Тауъра, така нещо не направих. И започна Overtime Watch. Ядосах се много, но започна Overtime. Занимавах го, но взимах тауърът едновременно. Ето, вижте как. Добавям това видео, за да ви покажа, че не съм слаб. Ето какво направих. И смях му се, защото просто той не вижда, че му взимам тауъра и това бе good game, страхотна победа. И само това исках да добавя. Чао!